глупавият чурбаджия. Бедният хитър Петър често казвал: «Хей, дед да ми паднат от някъде 10 жълтици, ще има и аз да ям, и на сиромасите ще дам». «Ами ако са по-малко?» попитал го един селянин. «Е, ако са по-малко, няма и да ги погледна!» подсмихвал се хитър Петър. Дочул това и един чурбаджие и решил да се пошегува с хитър Петър. Мушнал в пояса му 7 жълтици и зачакал. Минало ден, минали два, Петър не се обадил, нито се похвалил на някого. Чурбаджията започнал да се тревожи за жълтиците си. На третия ден станал и още помръкнало се запътил към къщата на Петър. «Ей, Петре! Петре! Отваряй бързо вратата!» «Какво има? Какво е? Идвам да ми върнеш 9-те жълтици, дето ти пъхнах в пояса». «Ама за какви жълтици бълнуваш, чурбаджи?» Престорил се на изненадан Петър и го доедяло, че чурбаджията иска 2 жълтици повече. «За тия жълтици, дето ти ги пуснах в пояса оне ден». «И колко жълтици си ми пуснал?» 9. Да бе, верно бе. Аз намерих в пояса си жълтици, но те не бяха 9, а 10. Значи някой друг ми ги е пуснал». «Слушай, Петре, ни е до шеги. Може да съм сбъркал, та вместо 9 да съм ти пуснал 10. Но ако не ми ги върнеш още сега, ще те отведа при съдията». «Добре бе, добре. Ама пеш и скърпени дрехи на съд не отивам. Ако ми изпратиш най-хубавото си магаре и ми дадеш нови дрехи, веднага ще дойда». Чурбаджията мислил, па се съгласил. Пременен с нови дрехи, хитър Петър яхнал най-хубавото магаре на чурбаджията и отишъл в града при съдията. Съдията погледнал чурбаджията, огледал Петър и ги запитал: «А сега кажете, за какво спорите?» «Преди няколко дена пуснах в пояса на Петър 9 жълтици. Тази сутрин отидах да се ги искам, а той не ми ги дава». «А аз пък намерих в пояса си не 9, а 10 жълтици. Не знам откъде са ми попаднали, но този човек наверно си е побъркал. Къде си чува и видял чурбаджия с жълтици да се шегува, пък и на това отгоре за нищо да ги пуска в пояса на сиромах човек? А ако го попиташ сега, чие е магарето, с което дойдох, сигурно ще ти каже, че и то е негово». «Ами разбира се, че е мое». «Ето, виждаш ли? А ако го попиташ, чии са дрехите, дето са на гърба ми, и за тях ще кажа, че са негови». «И магарето, и дрехите са мои! Мои са! Мои! Ти наистина не си с ума си!» Пресмял се и съдията на чурбаджията. Като се върнали на село, Петър съблякал дрехите, метнал ги върху гърба на магарето и ги изпратил на чурбаджията, а жълтиците до една раздал на сиромаси.